Дами и господа, вие сте свидетели на вълни. Вие си мислите, че гледате кетски, ама не. Скоро време и вие ще успеете да видите и да усетите това, което аз усетих, когато се разби вълната, именно пръски вода по лицето си, когато 4G технологията, 4D технологията бъде и на нашите компютри. Когато гледаме YouTube, ще излиза човек от монитори, ще ни плюе, когато срещу нас се разбива вълна. Мисля, че достатъчно много се насладиха хората на вълните. Нека пак погледат малко моите кетски, които са прекрасни, зелени. Те са само за свирене. Аз само си ги нося с мене. Довиждане.